който ти реши да си тръгнеш и света да обърнеш само за ден. Помислиха, че всеки правото има пътът си да избира и да бъде щастлив. Най-на денят, в който ти реши да си тръгнеш и света да обърнеш само за ден. Помисли как, че всеки правото има пътят си да избира и да бъде щастлив. Обичам те, искам твоите ръце, обичам те. Пробваш, имаш още време да пробваш Тони Стораро. Там наистина се получава сериозно. Може ли аз имам едно предложение? Същата песен можеш и на сръбски да изпееш. Тая на азис, на сръбски. Още време имаш. Имаш време, ние сме спрели хронометъра. Абе, спря си хронометъра. Сега в момента има пауза, той не ви разсмива. Ovo je dečko da se sreće u kuću, ovo je šabande, ovo je dečko da si sreći. O kućo moje dečko, ja da vidim, ja da se traže. Пробвай на гръцки. Πόσο πολύ με είσαι εσύ αγκαλιά σου, όπως θα κάνω χέρια με κόβω σαν μαχαιριά. Εμείς και με μόνο σου κρυώνω, δεν αντέχω παργώνω, μια αφού να τελειώνω. Сори, рискува и загуби. Чакай.